опитите. Има ги опитите за осъществяване. Рой Херман не можа да спре Антонио Вутов. Антонио Вутов много настоятелен. Пас към Бруно Франко. Яспер Ван Хертен се отказа да го преследва. Самуел Суприен се изчистване. Костов може да отбележи блокиран удар от Самуел Суприен. Все пак Костов праща топката във вратата на Георги Ергилашки. В 74-та минута Локомотив София удвоява преднината си. Настоятелни действия от страна Станислав Костов. Доста усилия положи Самуел Суприен да изчисти центрирането на Бруно Франко, след това да блокира изстрела на Станислав Костов, след това да спре Станислав Костов. Само че в нито един от епизодите нямаше достатъчно подкрепа само от Супреен. Три опита за намеса от само от Супреен. Два от тях по-сполучливи. При третия Костов, който атакуваше на скорост, беше и с лице към вратата. Съвсем логично успя да стигне първи до топката. В крачка хванат само Супреен, успя да изчисти и след това отново с тяло успя да блокира. Само че гол майсторския на нюх на Станислав Костов в тази ситуация си каза думата.